Летяхме насам. Всъщност ние летяхме, седим тук и утре не спим цял вечер и 7 часа летим обратно за София, защото вечерта свирим там. Но днес се досякохме с един за мен вдъхновител български, който също ще има концерт наскоро. Показва се, че в последните дни 8 концерта ли се има на български изпълнители тук в Лондон. И сега на 16-ти ще има концерт също. Искам да поканя тук на сцената Стефан Вълдобрев. Наистина за мен е страшно прекрасна вечер, че съм тук и да слушам. И този жест, който правят, наистина го оценявам. Ние се два дена свидиме в Клапан Гран. Значи с Миро днеска дойдохме. Утре сутринта пристига бас-китариста Еко, Веселин Веселинов Еко. Вечерта пристига Иван Лечев, а в неделя сутрин Студжи Анкулов пристига със стъпана си от Германия, където е на турне с басиста на Шакира, Хуан Ереро, не знам си какво. Това са обичайните за подозрение, ние свириме 6.30 в Клапан Гранд. Събитието се организира от Българския културен институт, заповядайте. Тук са две момичета горе от Българския културен институт, ако решите тук да си вземете билети с някакъв дискаунт, 7 паунда надолу. Ако решите пък на място, заповядайте. Сега ще ви спееме. Чудих се тази вечер какво парче да ви спеем да ви поздравим. Мислих се първо дали да е Рай, или Към, или Едно, или Аз се мине на сън, или Бряг свят най-зелен. Обаче след това реших да е най-сложната песен, която имаме, защото все пак това са страхотни музиканти тук. Така че тази песен, която ще изпеем, да бъде на нивото на тия музиканти. Димо, ти ако решиш в някой момент, може да се присъединиш като бек вокал, защото са много сложни партии. Имам бели маратон. Цялата история на този комплект ще го чуете в неделя вечер, но той е следния.
обичам те, мила, но ти не знаеш кое. ЦСК и Левски нападат от Верона. Дай ушла, что?